By the way, устните ми станаха брутални, точно както ги исках. Огромни и меки. Аз ходих при нея на центъра, много е луксозно, обаче е много странна и всеки път отидах при нея, брат, бах ти кринджа. Ехо, какво си правите? Какво си говорите? Нещо, което само си мечтаеш да имаш. Устните ви са брутални. Кой само си ги правите? Сега ще ти го правя по Инстаграм. Обаче не мисля, че приемат нови клиенти. Пламяна, става ли това клипче? Оф, само ако имах такива устни като техните, а вежите бяха невероятни. И циците, просто щях да бъда бруталка. Мисля, че имам нужда от промяна. Доктор Мадурова? Здравей. Какво да помогна? Тук съм за консултация. Какво ще желате? Промяна. Сигурно? Напълно. Колежки, покажете се. Нещо... Кофе ли? Да. Само бързо попиши, не го какво четете това. Безмислено. Заповядайте нататък. Ще ви почнем веднага. Начало. Чат. Брутална съм, бе, бруталка. След промяната се чувствам много по-естествено. Аз също. Беше добро решение. Винаги да си Башно на приятелки. Какво си правите? Какво говорите? Кога, бе? Лута ли си, бе? Нищо. И аз. За вас нещо? Освен Не. съвет. За? Той се знае. Кой е той? Чат хелп! Хоп, хоп, цица, цица, моята жена ме цица, иска да си слага силикон. Хоп, хоп, цица, цица, колко ли пък да ме цица, щом ще мачкам новият балон. Хоп, хоп, цица, цица, моята жена ме цица, иска да си слага силикон. Давай. Ма не мисля се със сигурност. Трябва просто да я... Стена 4? Да. Да. Мангасерко! Те да го подигнат. Давай, давай, лоп, лоп, лоп! Едната там, другата долу на